Здравейте! Аз съм Иван Иванов, ръководител отдел продажби на Топлофикация Враца. След приключване на ремонтните дейности по вътрешната отоплителна инсталация идва ред на запълването на същата. Това е причината днес да се намираме в една от абонатните станции на Топлофикация Враца. Първото и най-важно нещо, преди да се започне запълването, е да се убеди лицето, което запълва абонатната станция, че абсолютно всички отоплителни тела са подвързани към самата инсталация. За тази цел предварително е необходимо една седмица преди датата на запълване да се постави на видно място съобщение в входа с датата и часа на самото запълване. Запълването се извършва при напълно отворени радиаторни вентили с цел нормалното обезвъздушаване на системата. При възникване на своевременни течове всички клиенти е необходимо да се обърнат към лицето или към дежурен техник, който е на разположение 24 часа в денонощието. За уют и комфорт използвайте услугите на Топлофикация Враца. Не забравяйте да се абонирате за нашия YouTube канал.